Това е Иван. Днес учителката му по география даде домашна за отлична оценка. Задачата беше да разкаже за своето любимо място в България и защо толкова го обича. Здравейте! Днес искам да ви разкажа за моето любимо място в България – Родопите. Обичам тази планина повече от всяко друго място, защото там се чувствам като в друга вселена. Когато семейството ми за първи път ме заведе там, бях по-малък, но още тогава си спомням как ме впечатлиха огромните зелени хълмове, които сякаш нямат край. Небето беше толкова синьо, че имах чувството, че мога да го докосна. А въздухът, той е най-чистият и свежият, който съм дишал. Едно от любимите ми места в Родопите е ранчо Диви Родопи. Още помня как на 5 годишна възраст семейството ми ме доведе тук за пръв път. Беше толкова вълнуващо. Имаше красиви коне и диви животни. Участвах във всички спортни лагери в ранчото. Катерих се по вълнуващата стена, забавлявахме се във въженият парк с другите щастливи деца. Традиционната им храна беше толкова вкусна, а уютните им топли стаи сякаш жадуваха да настаня багажа си в тях. Обожавам родопският чист въздух. А вие харесвате ли Родопите както аз? Оставете по един коментар. Благодаря ви, че изслушахте домашната ми до край. А сега може да разгледате сайта на ранчо Диви Родопи.